Кармично пречистване е тема на семинара, който се проведе в края на миналата седмица, за не толкова запознатите какви са начините, чрез които може да се почисти кармата. Преди всичко трябва да отбележим какво е кармата. Кармата са всички причинно-следствени резултати, т.е. резултати на нашите действия, мисли, чувства, които съществуват като енергиен отпечатък, но като жив енергиен отпечатък, излъчващ вибрации и трептения в пространството. И тези отпечатъци, както от творческите, несъзидателни, хармонични, добри деяния, така и от обременяващите, тежки, разрушителни деяния, са подобни на живи семена. Те излъчват трептения, привличат съответни ситуации и прокълват подобно на семена, дремещи под снега. Това е образ на Джебран Халил. Но ако Джебран Халил говори и подобно на семената, дремещи под снега, сърцата ви бленуват за пролетта, с кармичните отпечатъци нещата не обстоят толкова романтично. А те дремят под снега, защото са капсулирани, замразени за известно време. Когато обаче се случва някаква отключваща ситуация, деяния, действия, бурни разтърсващи чувства, преживявания, които са подобни на онези, които пораждат първите отпечатъци, тогава отпечатъците се пробуждат. Може да се каже, че известни действия, примерно породени от злословие, егоизъм, алчност, не растат и не се реализират веднага. Сякаш Господ дава на човека някакъв ресурс на доверие, за да може да ги изкорени, изплеви тези неща от себе си. Обаче, когато човекът отново и отново се отдава на едни и същи страсти, пороци, заблуди, те подхранват предишните. Те се привличат към предишните. Тази капсула, кармична капсула набъбва. Вибрацията и към пространството се усилва. И от пространството по закона на магнитните енергийни връзки започват към човека да се привличат съответни ситуации. Ако той е алчен и постоянно практикува алчност, той ще изгуби пари, ще изгуби имот, ще изгуби здраве, ще изгуби достоинство, ще изгуби уважение на хората или каквото и да е друго. Който най-много желая да притежава, той непременно много губи. Човекът може да притежава много неща, но да бъде вкопчен в обекта на притежанията си. Как да се пречистиме от кармичните ни деяния? Най-важното е да се научим да си говорим истината. Да разпознаваме нещата, когато се случват. Има руска поговорка: не откладывать дел в дълги ящик. Да не отлагаме нещата в дългото чекмедже. Но вие нали разбирате символ на какво е дългото чекмедже? Дълги ящик, това е гробът. Нали, дългото чекмедже. Тоест, да не отлагаме действията алтернативни на тези отрицателни действия, които са предизвикали кармата. Да не отлагаме молбата за прошка, да не отлагаме осъзнаването, да не отлагаме компенсацията на кармичните ни деяния. Исус казва: докато слънцето не е залязло, отиди и се примири със своят брат. В друго място един апостол го пита, мисля, че апостол Петър го пита: достатъчно ли е, Господине мой, да простя 7 пъти на брат си, който ме е обидил, наскърбил, предал? И Исус му казва: достатъчно е 7 пъти по 70 да простиш. Има правила, има етични принципи, практикуването на които водят до кармична трансформация, до трансформация на натрупаните кармични отпечатъци. Прошката е един от тях. Върху какво се корени истинската прошка? Това не е някакво разтърсващо, драматично и бурно разкаяние или космическа любов и всеотдайност към всички живи същества, защото до тези високи състояния едва ли повечето от нашите телезрители биха могли да стигнат тук и сега. Но истинската прошка се корени в простото осъзнаване, че ти самият си причинявал болка многократно. Ти самият си наранявал, ти самият си взимал това, което принадлежи на другите. Ти самият си присвоявал време, енергия, възможно средства. Самият си експлоатирал другите хора по един или по друг начин. Никой не е самодостатъчен. Трябва да се развива щедрост, трябва да се развива разбиране към чуждите грешки. Защото е казано: с каквато мярка съдите, с такава мярка ще бъдете съдени. И затова не осъждайте. Разберете, че всички имат право да грешат и на своите грешки. Човекът не се превръща във враг
на народа или във враг на човечеството, само поради простата причина, че ви е обидил или ви е преминал пътя някъде. Това са много простички истини, но те трябва да се практикуват и осъзнават. По време на семинара вие обяснихте, че има различни видове кармична обремененост, като родова карма, народна карма. Колко видове са всъщност и коя е най-тежката? Може да изброим общите видове карма, които са най-актуални за нас. Значи, това е индивидуалната човешка карма, трупана в този живот. Това е резултат от много свободни избори и от техните резултати. По принцип, думата карма означава само едно действие. Отпечатъците от всички действия, но в мистицизъма за действие се смятат не само физическите действия, които извършваме. За действия се смятат и нашите чувства. За действия, разбира се, смятат и наши слова. Затова дори даже в законовите постановления има наказание и отговорност за действия, които са извършили със словата си, за наскърбление, за похула, за злепоставяне и така нататък. Даже законът го знае това, а колко повече божествения закон. Значи, индивидуална карма, която ние трупаме чрез множеството свои лични избори. Избора между доброто и злото, между голямото и малкото, плътното и финото, важното и второстепенното, минава през всеки миг от живота ни. Горчивата истина е такава, че повечето хора предпочитат второстепенното пред първостепенното. Незначителното пред важното, малкото пред голямото, плътното пред финното. Да не говорим вече и за злото пред доброто. Значи, следваща карма е семейната карма. Тя е кармична отговорност, кармични последици, които транслира върху нас рода, с който ние сме свързани. Както родителите транслират върху детето не само добрите възпитателни нагласи и принципи. Най-често те транслират своите илюзии, болки, заблуди, бащи, които уверяват синовете си, да и дъщерите си също, че с вълците живееш, трябва по вълчи да виеш, че в този свят трябва да се занимаваш само с професия, която ти носи бърз материален просперитет и затова обществото набъбва от хора, стремящи се да получат нещо на материален план, но тотално нещастни по същина, защото хората избират да правят това, което ще удовлетвори ближните и близките, пред това, което ще носи удовлетворение и наслада на душата. Човекът в съответствие с заблудите на рода трупа свои собствени заблуди, противоречия и обременености от малки години. Но кармата на рода са не само заблуди, които са ни предадени вербално, съзнателно, натрапени. Това са заблуди, изкривени модели на поведение, патогенни модели на поведение, които нашите предци носят през поколенията и са преминавали в енергийната памет на рода. Те са попити от клетките, ние ги носиме на генетично ниво. Значи, както на религиозно ниво, повечето християни днес по света смятат, че в тяхното свещено писание е казано ясно и точно, че Господ е благословил избиването на всички езически племена, когато еврейските народи навлизат в Ханаан. Тази заблуда до сега носят християните. Те смятат, че Господ е кръвожаден диктатор. Той благослави геноцид, той благослави изтребване на кърмачета и всичко, що живее и диша в градове. Тази фундаментална заблуда е попита с майчиното мляко. Нищо, че свещениците казват, Ветхия завет си едно, Новият завет си е друго. Обаче Ветхия завет си е в Библията. И ветхозаветните мисли, ветхозаветното око за око, зъб за зъб, ветхозаветните нагласи, те до сега пропиват човеческия менталитет. И по този начин се формира карма вече не на рода, формира се карма на традицията, на религиозната традиция, формира се карма на човечеството, има карма на града. Значи, помните прекрасно историята за Содом и Гомора, когато Господ изтребва тези градове с гръм, мълни и огън. Защо? Защото не намира в тях дори 10 праведника. Авраам трескаво търси 10 праведника в тези градове, не намира никой. Никой, който би могъл да спаси чиято добра карма, би могла да легне на другата везна. А на едната везна тя е наклонена до земята вече с насилие, с безумие, с сексуални злоупотреби и така нататък. Авраам търси тези 10 праведника, 10 човека, които биха могли да облегчат присъдата на своя народ и на своя град. И ги няма. Оглежда се и ги няма. И е безсилен срещу Божия гняв съответно. Значи индивидуална карма, семейна карма, има карма на рода, карма на града, карма на нацията, карма на религията или на традицията и най-накрая има карма на цялото човечество.
Кое е допринесло най-много за кармичната обремененост на България, примерно? Тесноградието. Тесноградието. Аз мисля, че не случайно и византийското владичество се е случило, и османското владичество, тъй като едва ли един народ може просто да бъде поставен в положение, при което той е изнасилен, поробен, преследван и така нататък. България раждала велики духове. Хора, които са показали какво е жаждата за свобода, самоидентичност, воля за самосъществяване, непреклонност пред лицето на изпитанията. Тези хора са жив пример. Ние се възхищаваме от Христо Ботев, от Левски, от великите български писатели. Само, да кажем, романът "Време разделно" на Антон Дончев ни показва изумителни епични образи. Но тези хора не са само литературни персонажи. Ако се вгледате внимателно, вие ще срещнете такива хора тук и сега. Но тесноградието на по-голямата част от българите е причина. Тясно националното мислене, тясно религиозното мислене, сляпото следване на родови традиции. Значи, и при българите, между другото, и при гърците го има това, и при източно-православните народи. Аз до сега си спомням един случай, който ми разказва една моя ученичка. Седяхме с нея и пихме чай в едно място в Созопол, където беше родната къща на дедите и бабите й. И на място на тази къща сега има хотел. И тя казва: тук живееше прабаба ми. И тя беше разказвала на майка ми, че мразеше шума на вълните. И аз се питам: защо прабаба ви мразеше шума на вълните? И тя казва: защото я държаха в тази къща по цял ден, без да може да излиза навън. Случайно някой да не опетни нейната невинност, нали, преди да бъде омъжена. Цели народи са държали в робство своите деца. В нестоградо, празноглаво робство, без уважение към духовната природа, без уважението на Господ към човека. Ако ние разбираме, че в човека действа, живее и диша Господ, че човека е носител на образа и подобие Божие, вярваме в това. Вярваме в това, че човек е богоподобен, следователно Христоподобен. Как може да превръщаме децата си в роби поколения сред поколения, в роби на нашите заблуди и на нашите илюзорни нагласи за това какво е правилно и неправилно. И разбира се, тези неща се наследяват. Тесноградието при българина не е единствения порок на националната карма. Има и други неща. Това е като цяло ниската комуникативност на българина помежду си. Недостатъчната взаимоподкрепа, която аз наблюдавам при българите в чужбина. Една разчлененост на народа на вътрешно ниво. Едно прибиваване в такава осъзнаване на илюзорна слабост, че ние сме слаби, ние сме малки, всеки ни манипулира и така нататък. Достоинство трябва да се култивира. За да има държавна воля, трябва да се култивира индивидуална воля. Осъзнаване на великите добродетели на нацията и тяхното следване. А ние какво виждаме? От една страна ние сме малки, ние сме слаби, нас ни манипулират. От друга страна всичко най-добро е произлязло от България. Тесноградие, шовинизъм на малките нации. Тези неща, ако се изчистят от съзнанието на българина, смятам, че тази земя ще разсъпне с неописуема сила. В по-индивидуален план, кои са нещата, които най-много товарят така наречената негативна карма, които обременяват човек кармично, действията, заблудата, омразата? Има коренна причина на натрупването на негативна карма и това е неведението, невежеството. Дори не злобата, дори не егоизъмът, не жестокостта, омразата и така нататък. Всички тези чувства са достатъчно разрушителни, за да послужат причина за много изпитания, наказания в нашия живот. Но има нещо, което ги поражда – неведението. Човекът живее с убеждението, че той е само тяло. Той не вярва в това, че той е дух. Не осъзнава, не различава в себе си първоначалната природа, не вижда в себе си голямото и не търси голямото в другия, а на обратното, човекът се стреми да вижда колкото може повече слабости, пороци и недостатъци на ближния. Защо? По този начин миличкият той се чувства не самотен в своето нещастие. Вместо да търси великото, божественото, уникалното, багрите, краските на личността на другия, това, което прави
околните хора истински красиви, ярки, уникални, човекът се стреми да унижи всеки. Всеки, който е по-можещ, по-ярък, постигнал повече резултати, става обект на завист. Това е защото човекът не разбира, че той е дух. Духът не може да завижда на нищо. Той притежава също толкова прекрасна природа, колкото е природата на ближния. Тя е прекрасна по друг начин. Нито по-добра, нито по-лоша. Човек живее с нагласата, че той е по-добър от другите. Живее с нагласата, че той заслужава повече, че на него трябва да му бъде дадено повече. На мен, мое, за мене, мою си е, казва човек. Нали? И всичко това идва от неведението. Аз не съм тяло, аз съм дух. Но аз си мисля за тяло, аз живея като тяло, след мен потоп. Иванка, майка ми царствие небесно, обичаше да казва: Матрош Железняк, прочуйте персонаж от Руската революция, влезе в Ермитажа по кованите си бутуши. Нали? Ермитажа. Зимния дворец. В палитрата на властите, които обременяват човешката душа, оплитат, привързват, поробват, Иисус в едно тайно Евангелие, Евангелието от Магдалена, уникален документ от първи век, изброява властите, които поробват човека. Първата власт е тама, т.е. тама, отричане, отсъствие на виждане, неспособност да вижда природата на нещата, неспособност да различава голямото, високото, отричане на Бог, отричане на духовната си природа, отричане на висшия смисъл на живота, отричане на безсмъртието. Това ниво на отричане е първото, най-плътно, най-животинско ниво на съзнанието. Аз бих казал, че дори да го наречем животинско е голям комплимент. По-скоро минерално ниво на съзнанието. Но следваща власт е неведението според Исус. И тя кореспондира тук учението на Ишуа, тайното учение на Исус, кореспондира с езотеричния будизъм, където неведението е основата на всички страдания. Неведението за собствената ни природа. Много важно е да разберем според какви убеждения живееме, в какво вярваме. Затова един от първите препоръки за кармичното пречистване на душата, една от първите препоръки е да напишеме писмо до самият себе си. Писмо, което се нарича така: в какво вярвам наистина. Не в какво декларирам, че вярвам, не в какво са вярвали моите деди, не в какво вярва моя народ, не в какво вярват хората от моята традиция, в какво вярвам аз наистина и защо го вярвам. И това осъзнаване на своето кредо, на своето верою, намирането на празнини, слаби и уязвими места в платформата на личността, то позволява на човека да се заеме с преизграждането на своя живот. Животите на повечето хора наподобяват гнили, полусрутени къщи, стоящи върху гнили основи. Защото гнила е етиката, гнили са убежденията, илюзорно е всичко, в което човекът живее и за което той живее. В което живее, за което живее, в което той вярва. Това е платформата на личността. Какво има там в тази платформа на личността? Има всичките философски и етични идеи, в които ние вярваме. Има личните цели на нашия живот. Има мистичния опит, който сме преживявали, духовен опит. Опит на безусловна любов, опит на щедрост, опит на доверие, истинската любов на родителите, първото влюбване. Всичко това е мистичен опит на душата. Първият опит, когато човек се е почувствал осенен, закрилен или в присъствие на Господ. Това е един велик мистичен опит. Първият момент, когато той е млъкнал с ума си, млъкнал с сърцето си и се е превърнал целия във внимание и в благоговеен трепет пред величието, пред тайната на битието. Това е мистичен опит. Първият опит, когато той е потръпнал, прочитайки няколко реда от Евангелието, когато нещо го е разтърсило, преобърнало мирогледа му. Всичко това отива дълбоко в платформата на личността. Това са ресурсни състояния. Мистичен опит, опит на безусловна любов. Цели, които ние си поставяме в високия смисъл на думата цел. И разбира се, нашите етични и философски възгледи към живота. Българинът се страхува като от огън от думата философия. Това е някаква философия. Дървени философия. Наричат хората, които наистина повечето хора имат дървени философски разсъждения. Но нека да не забравяме, скъпи мои приятели, че думата философия е въведена от Питагор, великия математик. Той е първия, в чиято уста звучи думата философия. След него тази дума вече е повтаряли Сократ, и Платон, и Аристотел, и Гендел, и съвременните философи, и така нататък. Но какво е значението? Това е любов към мъдростта. Любовта към мъдростта, разширение на съзнанието,
разширение на мирогледа, това е истинския ключ към промяната. Какво е влиянието, което може да го каже кармата върху човешкото здраве, върху човешкия късмет? Влиянието на кармата е абсолютно. Както казват в тибетския будизъм, кармата създава, кармата режисира, кармата манипулира, кармата води. Но аз съм далеч от разбирането на закона на кармата като някакъв фатален механизъм, чието действие не може да бъде избягнато. Кармата наистина създава болестите. Няма болести, които не са кармични. Те са или в кармата на рода, или са болкови отпечатъци, пренасени на човека от миналия живот, които не са били изкоренени в този живот, или са резултат на заблуди и на неправилни действия, натрупани в този живот. Но безкрайна е властта на добрата карма. Истината е за кармичните отпечатъци, че до каквито и болести те да довеждат неразположение, до каквито и нещастия да стига човекът, заради това, че не е отработил отрицателната си карма, осъзнато създавайки хармонични, красиви ситуации, творейки, излъчвайки любов, пресъздавайки своя свят, променяйки се, той изкоренява и най-дълбоките кармични отпечатъци. Властта на кармата е много голяма, от душевни заболявания до физически заболявания. Обикновено ракът е наследствена болест, която идва от егоизъм и злоупотреба с енергия. Или в минал живот човекът е злоупотребявал с другите, консумирал ги е, манипулирал ги е, искал и всичко да се случва по негова воля, по негова преценка, по негово желание, потискали хората. По същия начин раковата клетка се държи към плътта, към тъканта около нея. Тя потиска, тя пояжда, тя всичко превръща в нея самата. Раковата клетка се стреми да превърне жива плът, жива тъкан в рак. Човекът никога не бива да се стреми да превръща хората в подобие на самия себе си. Той никога не бива да налага на чуждата свободна воля, защото свободната воля е свещена. А манипулацията със свободна воля, започвайки от тази на децата ни и завършвайки с тази на родителите ни, защото много често и децата манипулират своите родители, с тази на партньорите ни, с хората около нас, очакването, че хората трябва сляпо да изпълняват твоите повели, а ти короновано величество, значи си възседнал на трона и даваш разпореждания. Тази илюзия за самия себе си, тази злоупотреба с власт, воля и енергия, тя е една от основните причини на рак. Консуматорството, егоизъма, егоцентризъма, потреблението, използването на количество енергия и сила по-голямо, отколкото ни е нужно за нашия физически живот. Отказа да разпределяме благата, отказа от щедростта, това са едни от основните кармични причини на рака. Вие сте лечител от 15 годишна възраст. Кое е нещото, което определи пътя ви? Кое е най-невероятното нещо, с което сте се сблъсквал по времето на всички тези години? Най-невероятното нещо, с което съм се сблъсквал, това е решителната промяна в човешките животи. Душата на човек се променя по-трудно, отколкото природата, камъкът, дървото, времето и климатът на земята. Душата на човека е изключително гъвкава и финна материя, субстанция, енергия и сила от една страна. От друга страна, тя е организъм, който много лесно закостенява в своят привичен кръг. Ето защо навиците, кръга на едни и същи заблуди, на едни и същи действия, на едни и същи навици, много трудно се преодолява от човека. Аз съм виждал ситуации, в които хората тотално са преобръщали мирогледа си. Сменили са жизнената си насока не на 50, на 180 градуса. Пълно обръщане в друга посока. Значи, също така, едно от най-великите неща, на които аз съм бил свидетел, това са изцелени от неизлечими болести. Изцелени от тежки болести. Винаги ме е вдъхновявало това, че тези изцеления са били продуцирани не само от мое целително въздействие, енергийно въздействие, а от дълбока вътрешна промяна. Там, където правилното въздействие на целителя е подкрепено от промяната в личността и мирогледа на пациента, там вече пациентът става не просто пациент, той става духовен ученик. Това, което ме е разтърсвало най-дълбоко, това са примерите на човешко братство и на човешко величие, проявено от хората.
На времето, когато великият маг Аполоний Тиански минавал под нозете на Родоския колос на един кораб, един философ, така наречен философ, химнософист, го пита: виждал ли си нещо Аполоний по-величествено от тази статуя? Когато Родоския колос още е съществувал. Корабите са минавали в пристанището под нозете му. Аполоний поглежда величествената статуя и казва: виждал съм човек с чисто сърце и с велик дух. Какво следва след кармичното пречистване? Каква ще е темата на следващия ви семинар в Бургас? Темата на следващия семинар в Бургас е кармичното пречистване, част втора. Защото по време на първия семинар ние успяхме да дадем само най-общи насоки. Успяхме до някъде да разкриеме механизъма на кармичния закон, защото това, което го говорим сега, е само маркировка на кармичния закон. Ние поговорихме за него в дълбочина, дадохме някои древни учения, учението на Питагор за кармата, учението на цар Соломон за кармата, учението на Йешуа, на Исус от Евангелието от Тома, където са дадени изключителни насоки за пречистването, за причините и следствията, за начина на освобождаването и трансформацията. По време на следващия семинар аз възнамерявам да дам инструменти за кармично пречистване. Не общи насоки, а точни принципи, правила и практики, както и по-дълбоко да разкрия на нашите слушатели природата на кармата.